През зимните месеци ще сме изправени пред по-лека рецесия в сравнение с тази през пролета, посочи Любослав Костов от КНСБ. Въпреки това няма как да очакваме ози растеж, който сме свикнали да имаме. Трябва да се стягаме коланите, да се готвим да зимата и да актуализираме колкото се може по-бързо трите основни бюджета на здравната каса, на държавното обществено осигуряване и републиканския бюджет, тъй като всички тези пари, които бяха обещани от изпълнителната власт и за минималното обещание за безработицата и за 50 лева за пенсионерите и всичко останало, да не ги изброявам, всичко това трябва да се разпише в съответните отчети, а тези пари се дават от бюджетите. По думите му, коефициентът на безработица намалява заради сезонната заетост. С около 50 000 по-малко са безработните лица към момента спрямо май месец. Едни казват, че кризата ще бъде U-образна, други казват, че ще бъде V-образна, малко по-бързо ще се възстановим. Ние си мислим, че тя ще бъде с формата на буквичката W. Това означава, че ще има леко възстановяване, след което отново ще преминем към спад и въобще ще се задържим известно време в долната фаза на икономическия цикъл. При предишната криза през 2008 година българската икономика загуби над 400 000 работни места, а към момента те са 100 000, посочи заместник-председателя на Българската стопанска камара Димитър Бранков. Данните на статистиката сочат, че нагласата на работодателите е да съкръщава персонал, други пък предвиждат намаляване на работни заплати с цел запазване на заетостта. Това, което категорично е ясно, възстановяването на българската икономика е функция от възстановяването преди всичко на европейската икономика, тъй като основните ни пазари са именно там. 300 000 безработни в края на годината очакват от КНСБ. По думите на Любослав Костов, 1% ръст на безработицата води до 2-3% спад на брутния вътрешен продукт. Той посочи, че когато икономиката е в спад, се провежда така наречената експанзивна фискална политика. Това в икономиката означава да намаляваш данъците за хората с ниски доходи, да въведеш необлагаем минимум и също време да стимулираш реалния сектор, бизнеса с субсидии, за да може да се повиши вътрешното потребление и добавената стойност, за да не е толкова остра кризата, която така или иначе се намираме в момента. Според Димитър Бранков, мерките, които се предприемат, дават своя ефект. Той смята, че трябва да се предприемат и мерки за спешно стартиране на инвестиционни проекти, с които да се решат други проблеми. Като пример той посочи състоянието на ВИК сектора и водоснабдяването. Изисква една спешна реакция, насочване на средства, проектна готовност, така че средствата да не просто да се раздават за това, да речем, като обезщетени за безработица, а да бъдат ангажирани по най-ефективния възможен начин. По думите на Любослав Костов, България се намира в исторически период. За пръв път имаме пари, с които да направим необходимите реформи. Ние никога не сме имали пари, но сега ги имаме и затова трябва да сме много отговорни, тъй като тези пари както могат да се изразходват правилно за инвестиции и допълнително добавена стойност, така могат да отидат за популистка риторика, за обещания, които няма как чисто статистически да се сбъднат. Според него трябва да сме много отговорни, защото освен здравна, икономическа и политическа криза, в които се намираме в момента, вървим и към криза на социалните неравенства, която ще е най-тежка.